12 четвъртък от 12 часа. Декември. Пред парламента. Всички българи. Момента настъпи. Там сме. Тогава ще протестират истинските българи. Чобаните! Чобаните от планината. Излъгаха ни за икономиката. Браво. Прибраха и разрушиха завоите. Излъгаха ни с банките пирамиди. Ограбиха парите. Излъгаха ни за Европейския съюз. Разрушиха ни земеделието. Прибраха евросредствата. Излъгаха ни за изборите. Купиха и манипулираха всички избори за последните 35 години. Излъгаха ни, че ще правим реформи. Съдебна реформа. Главните прокурори бяха най-големите престъпници. Сега ни лъжат за живота. Не тези тук